Здравейте хора, аз съм Мъчния Ястреб и вие сте с моето ново видео. Да, не снимах дълго време, но бях болен и имах много ангажименти, но сега съм тук с вас и благодаря за идеите и сега ще направя видео с това. Изчакайте само един момент. Изчакайте само един момент, защото имам малко време да видя нещо само. Така. Днес ще говорим за дискотеките в Ямбол, които са живи и които вече не съществуват. При много години, когато бях още ученик, имаше много дискотеки. Навсякъде имаше много дискотеки. Бяха повече от 10 или не знам. Но сега само 2 дискотеки, 3 по-точно, са живи, а останалите дискотеки не съществуват. Няма да споменавам имена, защото това не се позволява в YouTube. Но ще ви кажа горе-долу къде се намираха. В Златен Рог имаше 2 дискотеки, едната беше от една страна, другата от другата. Но тези дискотеки вече не съществуват. Едната се превърна в фитнес, а другата изобщо не работи. Да, защото няма клиенти достатъчно и затова тези дискотеки вече не работят. Имаше около 4 дискотеки майче имаше на центъра. Едната беше близко до Карновския мост, другите 2 бяха на Раковска и на Търговска и някъде там. Но тази дискотека, която ходех, която няма чалга, няма да казвам името, беше на Търговска, тя се превърна в заведение. Имаше една друга дискотека, но там ходеха много роми и затова другата дискотека тя затвори. До офиса на едно на центъра има дискотека, която много преди се сменяше имената, но сега не знам как се казва. Това, значи сега ще говоря само за живите дискотеки и за мъртвите ще говоря по-късно. Значи живите дискотеки са на Боровец, връх Боровец. Там има една дискотека. Няма да казвам името, защото не се позволява. А другата се намира до офиса на едно на центъра. Това са живите дискотеки. Има още една дискотека, която се намира близко до Спирка България. Там само рок и метал пускат. Ако сте метали или рокери, може да ходите там да танцувате. Мъртвите дискотеки, както ви казах, отначало в Златен Рог имаше 2. Едната се превърна в фитнес, другата изобщо не работи. Тази, която беше на Търговска, тя се превърна в заведение. И една друга, ма тя не знам какво стана, заведение ли се превърна, не работи ли, не знам, нищо не мога да ви кажа. И имаш и до Карновския мост, майче заведение вече е станало, но не знам, може и да е пак дискотека или най-вероятно повечето дискотеки, които вече не са дискотеки, са заведения. И изобщо не работят, както казах. Така, това е за дискотеките. Благодаря за идеята, а сега ще пратя поздрави на хората, които отгатнаха гатанката. Така. Сега ще намеря кой казва правилния отговор. Така. Даниел Генчев. Той познава отговор на гатанката. Както казват, сигурно е красива като Спаска, грозна като Марулка и просто като Кринка. Като Кирилка, иска да кажа, извините. Да, поздрави за него. Отгатна гатанката. Сега Николай Василев. И той отгатна гатанката. Да, поздрави за него. Че отгатна гатанката. Сега ще видя нагоре. Радослав
Толчев. Майше Радослав Толчев. Браво, Радославе, и ти отгад на гатанката, за да и поздрави получаваш и ти. Ще видя сега дали има някой, който друг е отгад на гатанката. Няма други, само тези хора, които споменах. Браво на всички, които отгаднаха гатанката, и сега ще ви кажа отговора на гатанката, тези, които не са се сетили. Севернова е красива като Спаска, Грозна като Марулка и глупава като Кирилка. За сега е това. Имам нова гатанка, която ще ви кажа, но преди това иска да ви спомена за това, за другата идея, но просто не мога да обясня това нещо и затова не го правя. Извинявам се на човека, съжалявам човек, просто не мога да го обясня това. Много ми беше трудно. Новата ми гатанка е следната. Пак ще става въпрос за жени. Коя е най-красива, коя е смешна и коя не трябва да съществува. Ще ви кажа смислено, не се объркате. Лилия Начкова, Жизела, или както повече знаете като Гизи или нещо такова, и Ева. Коя от тях е най-красива, коя е смешна и коя не трябва да съществува. Пишете ми и следващото видео ще е по моя избор, защото имаше ново видео, което исках да направя давно за вас, но просто ви дадахте идеята и аз трябваше да ви угодя. Така че пишете долу коментарите и в следващото видео пак ще направя поздрави за всички, които са отгаднали гатанката. И така, това е общо взето. Очаквайте следващото видео, не знам кога ще го снимам, но аз съм се сетил вече за няколко идеи и може и чакайте следващото видео, с което ще ви забавлявам отново. Аз съм Рушния Ястреб, довиждане и нови срещи, и забравяйте Ямоград, Ямоград светът. Чао, обичам ви!